Здравейте! Ще говорим за наш пациент на 78 години. Пациентът ни беше прехвърлен спешно от друга болница преди 3 дни. Нашият пациент е постъпил в онази болница с тежък белодробен оток и след проведените изследвания е установена сериозна митрална недостатъчност, както и деформация на структурата, която държи клапанните влакна заедно, наречена частична руптура на хордите, и пациентът е бил спешно насочен към нас. Ние, разбира се, поехме пациента за процедурата Паскал, т.е. за ремонт на клапана чрез транскатетърна ангиометодика, влизайки през слабините. И така, какво направихме? Днес подложихме пациента на процедурата. Разбира се, преди това имаше подготвителен етап. Трябваше да изведем всички течности от тялото за 1-2 дни. Белите дробове бяха много пълни с вода. Изведохме всичко това. Необходима беше процедурата торацентеза. Направихме я, подготвихме пациента за процедурата, защото в тази процедура, може би една от най-важните точки е, че ако не подготвите пациента правилно, по време на процедурата може да възникнат неочаквани усложнения, дори да доведат до смърт. И процедурата беше завършена за около 1-1,5 час. Процедурата беше много успешна. Нивото на изтичане в момента е близо до 0. Споменатото разкъсване на корда е изчезнало. Пациентът е в много добро състояние и го изведохме от процедурата малко преди това. Взехме коронарен. Утре планираме да го приемем в отделението и да го изписваме възможно най-скоро.